В неделята, в която бяха канонизирани баташките и новоселските мъченици, повече от 50 години, след като това е сторено за последен път от Българската православна църква, по една от националните телевизии, която минава между другото и за една от най-авторитетните и най-качествени като излъчване, като подбор на материал, като качество на публицистиката в нея, се появи в прайм тайма, най-гледаното време вечерта, един безкрайно озадачаващ репортаж. Той започваше буквално с изречението: тъй като Българската православна църква, каза репортерката, която очевидно и е автор на репортажа, си позволи в рамките на една седмица да представи книги против Дънов и Ванга, а нека да видим какви коли карат поповете. През цялото време това момиче, което се втурна в гаража на Бачковския Ставропигелен манастир, наричаше епископът игумен негово преосвещенство Борис отец Борис. Тя очевидно не знаеше, че епископът е владика. Но тя очевидно не знаеше и дали Мерцедеса, който се намираше в гаража, в който момичето нахлу с камера и микрофон, е собственост на епископ Борис или е собственост на Ставропигелния манастир. Нито пък, според мен, тя има някаква подготовка по въпроса: съществува ли канон, с какво превозно средство да се движат епископите. В православната църква нещата са подредени така. Според учението на църквата, всеки има своята свободна воля, всеки има своята съвест. Когато той не нарушава каноничните определения, то е свободен да постъпва както намери за добре. За сметка на това, Бог, според неговите постъпки и неговите помисли, ще даде присъда до деня на страшния съд. Така мислим ние православните. Какво обаче мислят неправославните за това как трябва да изглеждат, с какво трябва да се хранят, как трябва да стоят в обществото духовниците? И каква връзка може да има между канонизацията на светите мъченици, книгите за Ванга и Дънов, на иеромонах Висарион, и автомобилите, с които се движат един или двама духовници, посочени в репортажа? Не беше подминат, разбира се, и часовника на негово високо преосвещенство, Пловдивския митрополит Николай. За този часовник се писа вече няколко години подред. Темата очевидно се изтъркала, но поради липса на някакъв по-пресен материал, тя влиза веднага в употреба. В този момент по-голямата част от вярващите си зададохме въпроса: какво представлява в очите на невярващите или в хората, които очевидно изразяват неприязън към църквата и действията, които тя приема пред лицето на обществеността, канонизацията на мъченици? Моя отговор е следния. С канонизирането на баташките и новоселските мъченици Българската православна църква показа, че една богочовешка институция, ако институция, разбира се, може да бъде определящо понятие, тъй като институция би трябвало, ако се обърнем към латинския корен на тази дума, да означава установеност. Да, Българската православна църква е установеност, на тази установеност и от самия Бог в неговото второ лице. В това вярваме ние. Българската православна църква е надобществена, защото с канонизацията на мъчениците тя изтри няколко пласта политически интриги, свързани с това до каква степен може отделен етнос или отделна религия да носи отговорността за избиването на мъчениците. Очевидно е, че мотивацията на хората, които са извършили това престъпление, е нещо, което не стои в полезрението на църквата.
В историята на църквата има много свидетелства, много мъченичества, в които самите мъчители са били изпросвани за спасение от Бога, за когото нищо не е невъзможно. Такъв е случая с светия апостол Павел, който пази дрехите на убийците на първомъченика архидиакон Стефан. Слабо известен е факта, че организатора и основният извършител на това престъпление, Ахмед ага Барутанлията, умира в леглото си от проказа доста след освобождението. Ако в гордостта може да има някакво достоинство, то ние българите заслужаваме достоинство, заслужаваме гордостта си в това достоинство с факта, че нито един българин не е отишъл да отмъщава по същия зверски начин на Ахмед ага Барутанлията. Изглежда, че факта на канонизацията на мъчениците, както и представянето на книгите на иеромонах Висарион, Зеванга и Дънов, са видени от някого като някаква обединена от замисъл кампания, която трябва да възвеличи мястото на църквата в обществото. А това очевидно не е така. Прославата на мъчениците чрез чинопоследованието на канонизацията е едно събитие, което следва след дълговременно проучване на свидетелствата за тяхното мъченичество. Книгите, първа и втора част, Зеванга и Дънов на иеромонах Висарион, са всъщност неговата магистърска теза. Те са финалният труд на завършването на неговото магистърско висше образование. Връзка между тях не може да има. Освен, разбира се, ако тази връзка не се търси мистично. Но какво да кажем тогава за серията нападки срещу църквата по всякакъв повод? Защо не могат да се изфабрикуват в последно време някакви нови обвинения срещу църквата, а се тиражират в упорита последователност неща, които отдавна би трябвало да се излезли от обращение? Вероятно, хората, които разполагат този арсенал в общественото пространство, разчитат на повторяемостта, която да създаде в съзнанието на зрители и слушатели, по-специално тези, които не са ангажирани с вяра или са слабо вярващи, един относително устойчив условен рефлекс, чрез който рано или късно да се създаде една относително устойчива представа за това, че църквата е всъщност един сбор от хора, някои от които карат Мерцедес С-класа, а други носят скъпи часовници. Нека все пак, използвайки финалните думи на този коментар, да се обърнат към хората, които съчиняват и композират подобни нападки срещу църквата, да се обърнат към собствената си съвест по този въпрос. Бог поруган не бива. Това също е цитат от Свещеното писание. Никой няма да успее да навреди на Бога, а църквата е Негова. Той я създаде. Ние хората сме само членове на нейното тяло. Глава, на което е самият Бог и наш първосвещеник, Господ Исус Христос. Пожелавам светли празници!